Уважаеми пътници, аз съм Димитър Горчев. Пред вас се намира списание Офлайн. Бордното списание на най-големия национален пътнически превозвач Етап Адрес. С удоволствие бих искал да ви представя поредния брой, достъпен за всеки от вас, с който сме отново крачка пред другите. В този брой ще откриете Даниела Димова пред Офлайн, Варненския свободен университет със своята програма, Камчия – дестинация на броя, летни предложения от Ардес, Малкият принц – гимназия, училище и детска градина. Кои са най-романтичните дестинации в Европа? Офлайн цели да улесни хората докато пътуват. Какви дестинации или екскурзии да изберат и по кое време. Къде да отседнат, какво да видят, къде да вечерят, какво да си купят за спомен и на всички тези въпроси ще дадем полезни и най-вече проверени на практика отговори. От най-добрите места за пазаруване или за посещения до най-вълнуващите фестивали и концерти. С удоволствие ще помогнем на пътниците да планират добре своето време. Желаем ви приятно пътуване! Уважаеми пътници, списанието е предназначено за ползване в автобуса. Изнасянето му е абсолютно забранено. След като го прочетете, моля върнете го отново в джоба на седалката пред вас. Благодарим ви!